Може и да не знаем какво представляват швиньош и оберег, може и да бъркаме как се произнасят, но всички сме чували за мазурка, полонеза и полка. Днес ще разберем много неща за всички тях и за още полски танци. В работно време професия – учител по характерни танци. Раз, два, три. Раз, два, три. Дефиниция. Опитвам се да забавлявам хората и да ги карам да се чувстват щастливи. Ти си танцор и преподавател не само на полски, а на характерни танци, от европейски... Танци, да. Ами от европейския континент по-скоро. Изучавал съм и мексикански, нали, но като цяло съм и слабост европейската култура като цяло на фолклор, на етнология, етнография. Изброй ги? Ами много са, особено около цяла Централна Европа мога да обхвана. Знаеш им районите, фолклорните особености, носиите плюс танците. Да. Обучение. Мога само единствено да благодаря на госпожа Даниела Нушкова, моя преподавател по характерни танци в танцовото училище, която ми даде тази първоначална стъпка в обучението на тези танци. След това, нали, постепенно я развих, изучавайки полски, чешки, унгарски, словашки и така много безброй танци. Но началото ми е дала тя, за което съм изключително благодарен. След това имаш една страхотна школа в Полша. Да, в Полша съм танцувал 2 години. Къде? В техния държавен ансамбъл Мазовше, което си е една изключително голяма стъпка напред, защото самият ансамбъл ти дава много, нали, като работа, като пътуване, като танци, нали, можеш много да се развиваш в тази сфера. И много да взимаш. Точно така. Качества и умения. Ами да е търпелив и с желание да прави това, което, нали, с което се е захванал. На терен. Терена на танцора със сигурност е залата за танци, но аз и нашата любопитна камера искаме най-напред да ви покажем характерните костюми за всеки един танц. Затова Митко тук е подредил съответните танци от различни, предполагам, фолклорни райони на Полша. Точно така. С какво започваме? Ами първия костюм, който така ще мина, за да ви представя, е костюм от региона, от Централна Полша, от района на град Опочно, който се състои от дебела вълнена престилка, която е наплесирана. Това е празничен костюм. В обикновените дни не се е носило. Това е вече костюм, който е в неделя на танци, когато се е ходило. Характерното е при него, че всичките шарки се такаят на домашни станове в тънки линии, в много тънки линии, защото в този район земята е много силно насечена вълнообразно и хората имат много дълги поля и ниви и така един си съди мак, друг нещо друго и така лятото... От самолет така изглежда от самолет земи. Точно така изглежда, нали, на такива шарки и така жените са започнали, нали, в своите дрехи да употребяват и мотиви от растителни видове. Както виждаме в самата риза, всичко е избродирано с домашни вълнени конци. Нали, преобладават мотивите, растителните мотиви. На главата се слага забрадка. Тя се връзва по интересен начин. Тя се връзва ето така, да, назад. Косата е сплетена на 2 плитки. Престилката? Ето е престилката. По средата има кадифе, нали, към което са избродирани различни неща, мотиви, които допринасят за красотата на костюма и на краката полекините са носили бутуши, защото някога, сега вече е по-различно, някога климата е бил много студен, хладен и постоянно е било кално и за да не настиват и да не са им кални краката, винаги са се обували с бутуши. Аз полска носия не съм обличала, но като ученици ни караха да обличаме различни празници, български народни носии. Имам спомен, че беше много тежко. Това също изглежда тежко, така ли е? Тежко е, да. Естествени вълнени материи. Около 8 кг важи целият костюм женския в този регион. Ето го и мъжкият костюм. Той се състои от риза, домашно изтъкана избродирана, от изтъкано коланче на кръста, също с бутуши са обути,
Шапката по-напред да те видим. бомбе. Шевиците. Шевиците са много красиви. Да. Пояса също е по интересен начин, не като в тук българските. в България също има такива поясчета, характерни са за Видинския край. С такова завръзване. Точно така. Шапката? Как се казва? Шапката е бомбе, нали? Как се казва на полски? Капелуш. Следващия регион, на който ще представиме, е съседен на Опочно, но разликата, както виждаме в тази носия, километрите са около 50-тина между двата района. Едното се намира от северната част на град Луц, централният областен град за областта Луцка, а пък това се намира от южната част на областта Луцка. Тук също земите са така насечени, но самите шарки, които са такани, всичко е вече в широко, в по-широко, в по-едро. Нали, това е самата празнична престилка. Има повече черно. Има и шарено, и черно. Характерен елемент за този вид носи. Там някога се е развивала полската шляхта, така наречените заможни хора в Лович, нали. Всичките жени, костюмите са ушити с маниста, може да видите. И отгоре на самият елек, както и на престилката, преобладават растителни мотиви, но тук е с конец обшито всичко, докато тук полската жена деликатно ушила всичко с маниста. Кърпата се забражда по същият начин, както в съседната област, но тук е характерно, че слагат и цветя. Виждам, че няма като в българските носи на гръдници, ето тук както се слага, а тук има гердани. Лечетата са високо закопчани и предимно перли носят в този... Почти в цяла Полша, нали? Това са видовете срещани гердани. Кърпите са, нали, тогава са били много характерни руските пазари. Както и в България се срещат такива кърпи, така и в Полша, нали? Тези кърпи са с руски мотиви, нали, с цветя. Мъжкият костюм в областта Лович нали, състои се от панталон, също бутушите преобладават и при мъжете, и при жените, както казах. На главата се носи също такава шапка. Характерното е тук, както при жената, така и при мъжа, че те закичват по едно цвете, нали? И когато отидат на танц, нали, и се харесат, така мъжа, знайки, че носи цвете на главата, той понякога, нали, го подарява и на своята харесана партньорка. Дава и нишан. Точно така. Тук също, нали, ризата е такана с шарки и панталоните по същия начин са ушити, като те са взаимствани, техните шарки, може би сте забелязали италианската гвардия, която седи пред папата. Нали, когато Наполеон някога, нали, нахлува в полските земи, и оттам така са разказите, че хората в този регион започват да шият подобно на швейцарската гвардия от Ватикана, панталоните по същият начин. А елека? Елека е, нали, черен с характерните червени обшивки по края и с копчетата. Нали, и отгоре зимата се носи много дебели дълги кожуси. Нямам в момента да покажа, които отзаде са били доста набрани, нали, за да може, нали, когато мъжът танцува, има така в оберег, там характерният танц, понякога, нали, така в по-весели танци да се хване така и да размята, нали, самият кожух. Нали. Представихме си го. Това е костюм от североизточна Полша, от областта Курпия-Желионе. Тя се разделя на две части – Курпия-Желионе и Курпия-Бяле. В момента сме в областта Курпия-Желионе с областен център Остроленка и специално костюм е от село Каджидло, женски и мъжки костюм. Там вече, както виждате, е повлияна руската култура, нали, в шапката, в елечето, в мъжкият костюм. Това е равнинен район с много гъсти борови гори, с много характерни обичаи около Цветница. Костюма, както виждате, женския, мини напред, състои се от риза,
от елече, като елечетата могат да бъдат и сини, черни, червени в различни цветове, като по края се украсяват с тази лента. Престилката е бяла с дантела. От естествена материя. Да, в България също се срещат такива престилки в Ихтиманския регион. Полата е вълнена тук вече, и дебела, защото там е най-студеният вече регион в Полша, североизточна Полша. Там се измерват най-ниските температури през зимата. Региона се намира на около 120-130 км на север-североизток от столицата Варшава. Характерни танци са поволняк, който започва с бавно темпо и завършва с много бързо темпо. Другият характерен танц е стара баба. Шапката, това е украшение също на неоженена мома, незадумена. Характерна е с това отпред. Много богата. Богата, да, отстрани украсена с цветя и отзаде завършва с с панделки. Няма ги онези мотиви, които са от чиста панделка, които срещнахме в Шлонск, които се изработват по влияние от Австро-Унгарската империя. Тук вече са чисти панделки, тук сме вече в североизточна Полша. И костюма, когато се танцува, е много, много красиво. Мъжкият костюм, тук е характерен белия панталон и червеното елече, като по някой път се срещат и тъмни елечета, но те са малко по-дълги, характерни вече за по-така студените периоди от годината. На краката също е с бутуши, като тук също се срещат и цървули. Виждам един много различен костюм сега, т.е. два. Следващия костюм е от областта Шлонск, планинската област на областта Шлонск. Тя се разделя на горни и долни, северен и южен Шлонск. Много е голяма областта. В исторически гледни точки е областта Силезия, която е попадала в Австро-Унгарската империя. Поради тази причина виждаме разлика в костюмите. Хората, които живеят в тази област, се занимават изключително много с земеделие и овцевъдство. Както виждаме и в костюмите, те коренно се различават от костюмите в равнинната част на Полша. Това е планински район, с много дълга сурова зима и с прохладно лято. Затова хората там са се обличали по подобаващ начин, за да им бъде през цялата година комфортно и топло. Характерното в този район, поради отглеждането на овце, наличието на кожа, хората там в района ходят с цървули. Няма ги характерните бутуши от равнинната част, всичко е с цървули. И поради това, че областта е попадала в Австро-Унгария, са характерни така наречените платове с отпечатък. Костюмът е по-беден от останалите райони, защото областта е по-бедна. Отзаде жената е с наплесирана пола. Ето я. И когато тя се завърти, ето така в танц, полата много хубаво се разтваря. Може сами да видите. И престилката. Характерното е герданчето, червеното. А защо няма нищо на косата? Няма там в този регион. Само зимата са носили шалове, но през останалото време са ходили без. Не са характерни тези забратки, които ги срещнахме в равнинната част на Полша. Мъжът е по-пъстър от жената на този костюм? Това е овчарски костюм, на планинец от Шлонск. Характерно е на металото, което да пази при лошо време. Шапката е с по-голяма периферия, също да пази от дъжд, от лошо време. Това е риза, тя е избродирана с червени и черни мотиви. И отдолу, ето сега ще свалиме на металото, за да видите костюма как стои. А той е лек? С елек, това е характерният костюм на празници, на неделни сбирки на танц. Всичко е вълнено. Белите чорапи са характерни за района с тези шарки, но като цяло и при жената, и при мъжа преобладава черен и червен цвят и бяло. Характерна носия пак от Шлонск, но вече от равнинната част на Шлонск, от района на град Катовице, Ченстохова. Това е вече празничен костюм, неделен костюм за служба. Слънчев. Слънчев, там е хубав топъл регион в Полша. Характерни са тези обшивки, но както виждаме, няма ги онези характерни такани мотиви, както срещнахме в другите региони, защото областта, както казах и преди малко, е попадала в Австро-Унгарската империя
и има много влияние, както в костюма, както виждаме, нали? Така и в танците, защото там в този регион, попадайки в Австро-Унгария, там е имало много кралства, царе, нали? И самите жени са искали да приличат на своите дворцови дами. Тук вече няма бутуши в този регион, тук е обувка. Да. Отзаде е пола, като има бели, всякакви видове, зелени, различни видове. Отново е направена, за да може да бъде по-красиво, когато се върти. Да, точно така. Когато се завърти, дайте ми ръка, нали? Когато се завърти в танц, тя става много голяма и нали, придава ефект в танците. Отзаде, нали, това е характерна шапка за млада неомъжена жена, нали? С тези нали, красиви неща на главата, с венеца. Нали, тук с това когато се омъжи, ще ги срежем ли или какво ще се случи? Тогава се сваля това нещо, наречено нали, венец, парта по някой път му казват. И по този начин вече жената е омъжена и се слага специална шапка. Разкажи ни как се случват тези танци. Каза, че ги правиш в различни институции. Това е в техните програми се залагат тези танци. Да, в и ти и твои колеги. Работиме заедно с полски, с унгарски културен институт, така най-много. Ами по този начин развиваме тяхната култура и фолклор в България и хората научават нещо по-различно. Нали? Няма човек, ако не дойде нали, и няма желание, няма как да научи. В Унгария, примерно, в някои райони жените играят с шишена глава. Нали? Какви хора идват? Всякакви. Но винаги с добро настроение, винаги с желание идват. Различни възрасти видях. Да, доста стара възрасти. Жена видях, радващо имат желание, да. Повече жени са май обаче. Да, повечето са жени, но пък в тези страни има много женски танци. Че... Има ли си редовни, които са си? Има, да. Дори сме имали и концерт с някои от хората, да. Предполагам се започва от стъпка по стъпка. Да. Първо се започва с бавни танци и тук вече в Полски институт мога да кажа, също и в унгарския сме преминали почти всички региони на Полша, които са 32 региона. Всеки урок си е различен танц, различен район. Да, точно така. Ако някой човек не може да танцува, как би го поканил да дойде? Всички, що можем да ходим, значи може да се научим и да танцуваме. Както в България от време на време разни хора правят сватби в старовремски стил, това са направили и едни поляци, вижте. Хората, които по цял ден работят на компютър, с голямо желание приемат това нещо като школи, като даденост, като танцуване, защото по този начин се разтоварват. Нали, това е техният релакс, независимо дали ще е на фитнес или на народни танци. Нали, това е едно ново зареждане за тези хора и по този начин мисля, че много добре се приема, особено в България в последно време. Много хора са запалени по народни танци, всякакъв вид. Професионална деформация. Фолклора вече така малко се променя, малко се усъвременява, но така ми се ще да се запази и специално в българския фолклор
автентичното звучение, автентичните костюми, защото това е самата истина на танца, на костюма, на багрите, които са създадени от нашите баби. А ние, преработвайки ги по по-съвременен начин, губиме нишката на истинското. Тоест, твоята деформация да гледаш и да забравяш нещата, които не са истински, извечни. Да, аз гледам всичко да е, специално в фолклорна гледна точка, да е по-близко до селският фолклор, така наречен. Нали? Да не е чак толкова стилизиран. До извора. До извора, да. Професионален празник. В Полша има много голям празник, наречен карнавал, който се провежда няколко дни, една седмица, да речем, преди запостването за Великден, когато характерен обичай е танцуването на полунез като цяло на този танц, но по принцип се танцува, правят се карнавали, характерно е така консумирането на понички, намазни, сладки неща, защото след това почва поста, нали? И е забранено и така преди началото на този пост е един голям карнавал в Полша на танци и на хапване. Най-лошото. Не бих казал, че има лоши моменти, че повече сме ангажирани във времето понякога. Няма определен работен ден от 8 до 5, да речем, и сме разпръснати в пространството. И събота, и неделя, и вечер. Точно така, да. И събота, и вечер, и сутрин понякога се налага ранно ставане. Най-хубавото. Най-хубавото е за мен, че все още мога да танцувам и нали, това ми доставя най-голямо удоволствие. И съответно да показваш и на хората и те да се забавляват. Ами да. Ще кажеш, дясно сочиш налево. Но сигурно, но всички... Да. И още нещо ще кажа. Да го кажа пак. Тук да излизат, нали?